Здравейте, приятели! Започва четвъртият и последен за последният месец на годината брой на песни за душата. Ето защо този предновогодишен брой на предаването ще бъде много специален. Днес ще имате удоволствието да се насладите на първият DVD-албум на вокална група Средногорски славеи към Народно читалище – Напредък, 1869, град Пирдоп. Художествен ръководител на състава е господин Кузман Кузманов. А видеоклиповете към песните са заснети в най-живописният град на България, а именно Старият Несебър. Това лято дамите и господата от Средногорски славеи взеха участие в четвъртото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk, от който се завърнаха в родният Пирдоп с златен медал. В дните на пребиваването си в Несебър, в дните на шампионата, дамите и господата от Средногорски славеи заснеха заедно с нашият екип видеоклиповете, които сега ще имате възможност да видите. Сега ви предлагаме едни хубави, любовни стари градски песни, които със сигурност ще стоплят душата и сърцето ви, дами и господа. Те са заснети на едно от най-романтичните места – Черноморският бряг, сред шума на вълните, морския бриз и гласа на чайките. Долавяте ли ги вече? Станата вече опарен младостта.
Господин Кузманов, истинско удоволствие за нашия екип е да се среща с състава от град Пирдоп и да имаме такива творчески проекти. Нека да поговорим за този първи DVD албум на състава, как се роди идеята за него. Групата съществува в този състав от 22 години. Доста години пеем заедно, много сме задружни. Идеята за записа да направим този клип е да покажем, нали, този труд, който сме положили 22 години, какво сме направили, дано сме доставили някакво удоволствие на слушателите и на зрителите. Много ни е приятно да идваме на фестивала, който вие сте го организирали, световни, европейски, прекрасно е тук. Прекрасна организация. Много ми е приятно да общувам с комисията, която е, нали, оценява представянето на съставите, особено с Георги Янков, защото, нали, той е така, за мен е специално един изключителен музикант. Добри съвети, общуваме си много хубаво, показва грешките, които са, поправяме ги и е много полезно. Прекрасен е вашия фестивал, защото общуваме и с много състави от чужбина. Тази култура, която е световната култура, която показвате вие, за нас е дори някой момент и неизвестна, и от това се обогатяваме. И така ни е приятно да гостуваме винаги при вас. Thank you.
си обани, полита два шемете мя. Така не си ви полетете, преплели плантящи ръце. Към вашата стряха където, посейте ви първо зранце. Така не си ви полетете, преплели плантящи ръце. Вашата стряха където, посейте ви първо зранце. Как избрахте този репертуар за DVD-албума? Така, от десетина години наблягаме вече песните да бъдат тригласни. Това са едни хубави песни от миналото, които бяха до преди десетина години, бяха едногласни, двугласни. Мелодиката няма с какво да я обогатим, но според моето виждане да я обогатим хармонически, т.е. така нареченото музиканство, вертикално да я направим по-богата, да бъде по-пълна за ухото. И затова, понеже специално наблягаме на тригласни песни. Разработките си ги правим ние, дано са харесали на журито, на хората. И по този повод решихме да ги направим тези всичките са тригласни песни, да ги запишем, за да останат в историята на нашето прекрасно читалище, и бих казал в Пирдоп. Търся песни, които не са много известни. Непопулярни песни в стария шлагер. Има си много популярни песни, също и те, ако се обогатят, ясно запяват ги хората, близки мелодични песни до обикновеното човешко ухо, но повечето издирвам, които не са толкова популярни. Да кажем нещо и от самата история на състава. Историята е от по-рано, която е може би от 30 години съществува стария шлагер в нашето читалище, с други формации бяха, смениха се хората, знаете, остаряваме, така че получи се подмяна, и до този състав стигнахме от 20 години заедно, просто много си съвпадаме, дори и характерите, много сме задружни и може би за това се задържахме толкова с години заедно. Много участия ли сте имали? Много. Участие имаме, благодаря на спонсорите, ходим почти на всички фестивали в България. Много обичаме да ходим по фестивали, за да сравняваме нещата, така нареченото да бъдем в час. Хайде сега да ни представите състава, да кажете поименно кои хора са в него и по занимания, професия, интереси, какви са, нека да по-отблизо да ги опознаем. Така, състава е поред, както са подредени, ще го представя, всички са пенсионери, с изключение на мене. Са пенсионери, много старателни, дори и когато бяха работещи, преди 20 години бяха работещи, много са сериозни. Репетиция не се изпуска,
След репетиция, както винаги, почерпим се, имаме така наречената втора програма, много е задружно, кажем си приказки така, нещо, нали, да се разнообразим. Мария, Невена, Мишо е мъжа, Спаска, Ани, Цонка и Пенка. Чакам ден след ден и
се посилна става обрища ми. А знае, скоро ти ще си до мен. Сърцето ми не може да ме мами. Горещия си зов изпращам аз. Да много чуеш този ранен час. Не дей на други щастие да даваш. Не подарявай други му мечти. И знай, че в живота ми остава единствена любов за мен си ти. Нима не чуваш ти, гържавно те зове. Потръпваш ти я свън на нея. Какво си пожелавате за този състав? Пожелавам си най-напред да бъдем здрави. Да бъдем здрави, да продължаваме напред така старателно, както до сега сме били и докато можем, смятаме да пеем. Така призовавам и всички, пейте повече, веселете се, смейте се, разпуснете душата. Благодаря ви. Нека с тези хубави пожелания да завършим. Радвам се, че се срещнахме и успяхме да снимаме и тази година. До нови срещи! Успех! До нови срещи! Благодаря ви и на вас същото пожелавам.